Здравейте, аз съм Спарал 3 и в днешния клип ще ви покажа стана тук някакъв проблем. Проблема го оправяме. Значи, в този епизод ще ви покажа скиновете. Ето, на първата една от пушките, на която има скин, е тази. И тази обаче е тази. Първо ще започнем с пушките. Нищо. И да ме бият. Запасвам с пистолет. Че? Фъка някой няма ли? Така, значи. .57 ми е това пистолетче, което ви показах. А това ми е усъпъто. Това пистолетче ми е усъпъто, на който има скин. Глока. Ето ми глока го. Ето ми го глока. Ето е ножката. Те 100% ще чакаля, те не ми се пише. Да напиша нещо. Слушай, потом. Така, значи, другото другия пистолет е дяглето. Дяглето. Взел повече демидж, мисля, че той е, обаче не съм сигурен дали. Кюра работа. Другия е P228. Да, странно е като за пистолет, нали? Обаче при него е ганото, че като го задържите не стреля, трябва така. Ето, и затова се затруднявам. Аз съм стигнал да задържам да стрелям. Другия пистолет, значи усъпъто дяглето, пете, елайта. На него нямам. Не искам сега да се слагам на него. На елайта. Опа, тук се видя. Другия. Така, сега започваме с емката.
Значи, първи е М-ката. М-ка като... Така. Другата е Калашника. Здесь той е Калашник от CSGO. На CSGO го има същия. Само да чакаля тия, гледай ако ги прави. Същия патроните! Безсрамник! Значи, другия е... Ауга. А тебе не съм слагал. На Гайла. По принцип това оръжие ми хареса повече от Калашника. И след това кое беше сега? Трали беше? Да. Картечницата. Мамка! Чакай, пиче. След това... Пилито. Пилито. Моля, кучуа. След това... значи, на последно място е АВП-то. Спри на едно място, спри, спри, безсрамник. И това ще от мен, надявам се клипът да е харесал, ако е така харесайте го, абонирайте се за канала ми и до следващия път. Бай-бай!